Здравейте и добре дошли отново на мой YouTube канал. В днешното видео ще разгледам дневната таро прогноза за 22 март понеделник, за да разберем как ще стартираме новата работна седмица, коя ще е основната тема на деня и какво да очаква всеки един зодиакален знак, ще разберете ако останете до края на видеото. Нека да видим сега коя ще е основната тема на 22 март. Как започваме седмицата? Започваме с много отговорности. Изключително много отговорности. Тук най-вероятно много от вас така, ще бъдат напрегнати. Може и така да се случи някаква ситуация, в която да ги ядоса. Да има разминаване в комуникацията с останалите. Възможно е вие да гледате твърде сериозно на ангажиментите си, в работата да сте много делови, много сериозни или пък в личните дела, обаче отсреща човека да се държи леко инфантилно, с детско поведение и оттам вече да ви ядоса самия човек и така да има едно разминаване, една конфронтация, между другото, също се очертава тук, но има някакви ограничения, има някакви пречки в работата също така, но и в личните дела, просто ще се случи така, някаква ситуация или някакъв разговор, който ще ви вбеси. Но определено тази карта говори за много напрежение, за това, че приемате нещата твърде насериозно, твърде отговорно, твърде делово. Също някои може да отидат на интервю за работа, това не е изключено, или просто да ви е много заедения, в който да се втурнете напред-назад, да свършите много задачи, ангажименти. Може вкъщи, ако имате повече деца, да учат онлайн и това нещо много да ви вбеси, да ви ядоса. И така, но определено тук има някакво разминаване в общуването, просто може би някой ще ви ядоса или ще ви засегне. Да видим овните какво да очакват на днешния 22 март. Много приятна изненада да очакват овните. Нещо, което е свързано с обаждане, може би някакъв разговор, някакво съобщение, което много да ви зарадва, много да ви приповдигне настроението и така да се почувствате като едно дете, което е щастливо, което е доволно. Но определено днес очаквайте много приятен разговор, приятно обаждане или някакъв имейл, съобщение. Нещо, което изключително много да ви ентусиазира, но и да ви зарадва много приятно. Също хората, които имат деца, да получите приятна изненада от детето си, особено ако е момче или малко по-голям, ако имате син, той ще ви изненада много приятно, но определено днес ще е приятен ден за овните. Телците днес ще се занимават с семейството, с човека до вас, ако имате такъв, с брачните си отношения или ще имате поводи за празнуване. Днес определено или някаква годишнина, рожден ден, нещо, което да така да имате поводи за празнуване, но и много голямо щастие, нещо, което ще ви зарадва изключително много, може би човека до вас, брачния партньор, член от семейството също така. Определено може да чуете дори, че някой примерно се е изгодил или че скоро ще се жени, че им предстои сватба и така нататък, но определено днес ще разчитате и на партньора си. Близнаците. Близнаците днес така, много Нептунова енергия, може да се вдъхновите по нещо, така да се поентусиазирате, но и да ви развълнува някакво събитие, човек или някой просто да срещнете. Кралят гледа чашката тук, внимавайте с емоциите, внимавайте и с алкохола също така. Възможно е тази Нептунова енергия от новолунието в Риби да ви влияе на вас, да сте прекалено сантиментални, да се върнете някъде назад в спомените си. Нещо да напомни и да ви така умилостиви. Но определено денят ще е много вдъхновяващ, особено за хората, които се занимават с творческа професия, много продуктивен ден, но и в емоционалната сфера се вижда така един фонтан от емоции, възможно е също така и обяснение в любов при някой. Раците да ги видим.
Раците днес ще търсят внимание. Възможно е да ви занимават в някакви... Някакси да искате да... цялото внимание да е върху вас. Виждате ли как този моряк тук е запалил тези два факела и някакси иска да привлече вниманието върху себе си. Ще търсите всякакви варианти, всякакви възможности, може би да излезете от някаква ситуация. Възможно е също така да ви вълнуват някакви морски приключения, също така пътувания, пътешествия, да имате някакви така мечти, може би, или пък някакви планове за пътуване, защо пък не. Но и разширяване на някакви ваши проекти. Но много положителен ден ми се вижда за вас, Раци. Ще търсите внимание, ще търсите и сътрудници, съмишленици. Лъвовете, звездата, днес по-скоро един спокоен, успокояващ ден ми се струва за вас, по-скоро ден за лечение, за медитация, примерно да отидете на някакъв вид масаж или пък прекалено много така да мислите за бъдещето, също го има, но хората от представителите на зодия Лъв, ако не се чувстват добре, ако през последните дни сте изпитвали някакво физическо неразположение, то през днешния ден ще усетите едно облекчение. Но тук имаме и идеята за пречистването. Така че един много спокоен, много вдъхновяващ ден за лъвовете. Също така, много от вас ще гледат напред в бъдещето и ще си правят някакви планове. Много така сте се замечтали, може би. Но пък много хубав, приятен ден за вас. Девите днес може да научат някаква неприятна новина, нещо да ви засегне, някой да ви каже нещо, да ви обиди, да ви нарани, да засегне вашето достоинство, вашето его. Също така може би таите пък някаква болка, огорчение към някого, който ви е причинил някаква така... поступила зле с вас и вие искате да го накажете. Определено днес ми се струва, че ще искате да накажете някого, да го нараните умишлено. Внимавайте с тези негативни чувства, защото смятам, че не е много добре за вас и няма да ви се отрази добре. Не приемайте нищо лично. Везните днес ще привлекат вниманието към себе си, ще търсите в някаква степен да сте популярни, видими, или пък ще решите, че искате да пътувате на някъде. Може би някакво преместване се очертава за вас. Много успешен, много динамичен, много активен ден за вас, Везни, но в някаква степен вие ще привлечете погледите към себе си и ще бъдете... някакси хората ще ви се радват на успехите, които ви предстоят през деня, а също така е възможно да решите да си купите автомобил или някакво превозно средство. Тук определено имаме такъв акцент при вас. Скорпионите днес обаче ще бъдете изключително амбициозни, ще искате да се случват нещата веднага на момента, без много-много да му мислите. Много сте прибързани, но и много яростни. Внимавайте за спорове и за конфликти. Внимавайте, не се бутайте там, където нещата не се случват. Не използвайте силата на вербалната агресия. Не влизайте в конфликти. И не се гневете за излишни неща. Просто тук виждам, че е добре да поспортувате малко, да изразходите цялата тази енергия, защото може би се чувствате хиперактивни. Но внимавайте. Внимавайте, защото може да влезете в много словесни конфликти тук. Така, стрелците. О, стрелците, много хубав ден. Вижте какъв споделен, радостен ден. Възможно е нещо да ви зарадва. Или пък да прекарате денят с човека до вас, с човека, с когото имате отношения. Нещо да ви зарадва. И някакси не искате да излизате навън. По-скоро вие се чувствате добре, защитени и много радостни. Някакси слънцето ще озари денят ви и ще е много положителен, много топъл за вас ден, много радостен. Възможно е вашите деца да ви зарадват в
да ви зарадват през деня или просто да се порадвате като едно дете. Козирозите. Козирозите днес обаче са в някакъв капан, нещо така, в застой сте и по-скоро ми се струва, че ще бъде скучен денят ви. Добре е да си дадете някаква равносметка, да си направите някаква преценка на действията, които или на живота от предишни години. Да, денят ще бъде много добър за такова нещо, за равносметка. Да върнете малко назад лентата. Но за активност не. По-скоро ще се чувствате като в капан с вързани ръце. Възможно е дори да се изживявате и като жертва на обстоятелствата. Водолеите. О, каква приятна изненада така да очакваме ние водолеите. Някаква възможност. Дали чрез разговор, някаква новина, защото пажовете това са вестоносците, така че някаква много-много приятно събитие, приятна изненада да очакваме. Възможно е ухажване също така, флиртуване, интернет комуникация също така, но и нещо неочаквано, което ще ви изненада много-много приятно и ще ви развълнува и ще ви ентусиазира. И да завършим с рибите, влюбените. Ден на изкушения, ден в който ще трябва да правите избор, възможно да се чувствате като на кръстопът. Между другото, тази карта е много добра за вземане на решение, защото сега точно ще бъде подходящ денят за конкретно за това по кой път искате да хванете, да бъдете с този човек или да направите избор относно работни оферти. Изкушения демнат по пътя ви, но много силен ден. Също така е възможно някои от вас да отидат при човек, който се занимава с ясновидство, с астрология, с карти таро, защото тук имаме циганка, която гледа на ръка. Така че така доста съдбоносен ден ми се вижда по тази карта, но и ден, в който ще се чувствате малко като на кръстопът. И ще се чудите какво точно да правите. Това виждам по картите, които изтеглих за вас. Пожелавам ви денят да е изпълнен с много приятни изненади и с много усмивки.